влиза Аркадиус, оттам продължаваме ютърнва към главен гараж изток. 8 за сега. Там ютърнва още един колеги, червен. Не го видях, беше долу в тунела, нямаше как да дам. Арт галерия. Тревни площи арт галерия за сега прави десен, защото се измени нищо. Изток. По магистралата сме в момента. Оттам позитивно оттам пилбокс тунел влиза Low Power Street. Нямам го. Бум. Негативно имам го към червен, продължава изток. Не към червена, към главен гараж и оттам мисля, че влезе пилбокс отново. Минава качва на магистралата до пилбокс. На магистралата се качва, на магистралата. Къде бе? И на къде тръгна? Кое? Его там лево за коридора. Къде бе, човек? Оп, секунда. Намерих точно къде почна ми крещи. Те питам защо имаш пасажир, защо той не дава комуникация ти. Мисъл, нормална комуникация давате, аз като шлаген карам предпазливо, защото знам какво му ми направи и гледам да не го настъпвам толкова много, ама... Ами като можеш да даваш толкова с комуникация, ела другия път ти да даваш. Хубаво, аз ще дойда, ако искаш да ще ти лепни началото картата. Като точка в дискотеката. 10:30, код 6, махнете.